Продължаваме. Това беше част първа. Не знаех, че само 10 минути мога да записвам и ме изненада. Затова продължаваме все пак. Втора част от първия епизод. Нали, правим си ферма. То се личи, то брутално. Защото ще има разчистване. Нали, край вода е. По-бързо може да се прави фермата. Глина откриваме. Нямаше пада голяма работа, но нали са колкото нещо така. Колкото една ферма там миниатюрна си има и... Виждаме става нож. Значи само 10 минути съм и това клиповете вече стават на части. Този е на части, ще бъде на части. Това се приема изненада. Тя е легна да се сейфа. Виждате, ника ми е Good PP. Ето, мала съм на най-малата версия. Това няма скинове. И това е сега, че ще бъде целта да го изчистим. Нали, на едно ниво всичко да стане. Нашата дупка. Нали, там където ще живеем, може не да оправим, където там ще живеем. Виждаме Hero Zero, Гетца играе в... Къде играеш в момента? ВГ2. Още ВГ2, там с моя камера. Къде ви казах по-рано в клипа, първата част, че сме си разменили канал за канал. Да, YouTube канал, аз му давам просто един канал, който дори е хубав, ама никой не ще играе там. Просто му го давам, защото той се зареби да играе Hero Zero. За какво? Той си знае, него си му работа е, мен не ме вълнува. Всичко да е точно. И сега тук да си изпеча айрона. Виждаме дупката на Лавотурин 2. Special Mission. И да... То ще се е видял, че ще трябва да правим втора лопата. Нямам дърво. Вместо и много дърво нямам, трябва за изчистването. Иначе ще паузирам, докато си събърва дърво. Дупки двете. Не знаех, че има тук една дупка. Виждаме за сега хубаво стана, ама... За съжаление имаме само шуркен да се съдим и семена. Ама това не ни пречи. Оца трябва мачка. Четири. 6. Та част ще бъде sugarcane. Значи тук ще бъде първото ни засадено жито. Колко сме отложили още. И тук отново жито. Всичко е премерено точно и ясно. Желязото ни е изпечено.
Сега си направим един чест, нали, къде си мушам материалите, нали, най-важните, до нашето, нали, не толкова традиционно легло. Няма как да умрем, то се знае, но саплинги вътре. Сега печката. Опа. Виж само като се... Какво? Ще ти затворим. Съжалявам, хора, че ще напусна точно във втората част, в края. Но така се налага. За какво? Окей. Еми, в този момента, когато ще реша да паузирам, да, нали, да оправим тук стълбите и той затваря. Не, довиждане, ще паузирам. И продължаваме. Виждаме след за вас сигурно стотна. Аз не успях да направя тези стълби и това според мен е излишно. Не, няма да е излишно. Всичко, нали, под това, ето, имам си 20 дърва. Всичко по това ще бъде изместено с дърво. Къщата главно ще бъде дърво. Получи малко гадно, ама продължаваме. Съжалявам, сега гетата напусна нашия разговор. Не казвам по какви причини. Не, че не казвам, просто не си ми каза, ама няма как да бъде. Бърка. Празно. Глед. Елементарни грешки с моя страна права. Просто грешки. И смятам, след като нали, това го запълня, нали, така. Значи и това ще трябва. Опа, зомби. Виждаме ли да го спим? Изчезна всичко. Много рано. Особено по времето. Преди си изследвам още, ама сега по времето не ми се седеше. Ще го направя до крак дева. И тук е така се продължавам. Тук ще има прозорци, така малко по-облачно. Това е единствено. Добре, но така се надея. Крафти да го побутам поне. Така, по-да ще бъде от камък. Може не една от най-яките къщички, но пак може нещо става. Леглото се вижда, че е един от моите спешни фейлове, как си ги наричам аз, спешни фейловчета. Вероятно, му скочим днеска едно купче. И са, това всичко трябва да се чупи.